Здравейте! Днес искам да ви покажа продуктите, които поръчах от нашия магазин, тъй като времето днес е доста облачно. Реших да го направя на балкона, използвайки малкото налична естественост. Така, започвам с дроидката. Това е не хранителна добавка, това е функционална храна, която е разработена специално в подкрепа на женското здраве. Съдържа 12 съставки, напълно естествени съставки, основно семена, покълнали, ферментирали семена, плодове, билки. Осигурява метаболитна подкрепа, подкрепа на перисталтиката, хормонален баланс, лекота, виталност. Аз лично добавям една супена лъжица към закуската си. Най-често го разтварям с кисело мляко. Вкусно е, или поне аз съм свикнала с вкуса и доста ми допада, особено като го смеся с колаген. Може да се приема и от бременни дами, както и от кърмещи. Впрочем, набавя по напълно естествен начин и фолиовата киселина за бременните дами. Това е важно и за тези, които планират. Следващия продукт, за който искам да ви разкажа, е матча колаген. Знаете, неизменна част от нашия асортимент последните 2 години. Днес моят избор се спря на Марин матча колаген, или иначе казано, колагенът тук е от рибен произход, съдържа още магнезий, хиалуронова киселина и церемониален клас матча чай. Знаете, може би, а може би не, церемониалният клас матча чай е така матчата с най-високо качество, произвеждана от в района на Киото, Уджи Киото, регион в Япония, известен с високото качество на матча чая. Тази порция тази кутия е изключително икономична, тъй като съдържа 40 дневни дози. Вътре има мерителна лъжичка, 7 грама е дневната доза, която ви осигурява необходимото количество колаген, магнезий, хиалуронова киселина и, разбира се, матча чай за енергия без спикове и спадове. Аз го приготвям с мляко, най-често ядково мляко, но церемониалният клас матча може да се приготвя и с вода. Толкова добро и високо качество е този матча чай. Искам специално да ви обърна внимание върху този продукт, който се оказа звездата в нашия уебсайт в последните няколко седмици, това лято, и това е Anti-Aging Beauty, или иначе казано колаген комплекс за красива кожа. Какво го прави специален, различен и може би уникален от всички останали продукти с колаген на нашия пазар? Това са колагеновите пептиди Верисол, които са включени в състава на този продукт. Верисол са колагенови пептиди, специално разработени в подкрепа на кожата. Производителят обещава до 50% намаляване дълбочината на бръчките за 8 седмици, подобрена еластичност и хидратация, разбира се, както и останалите типове колагени, има ефект върху косата, ногтите, антицелулитно действие. Има изключително чист състав, нищо друго, освен изброеното, което виждате. А той е витамин С, който е задължителен като прием, когато приемате колаген заради неговото подобрено усвояване, хиалуронова киселина, знаете, безкрайните и ползи, цинк и биотин, който е особено важен за косата. Нещо важно, което искам да ви обърна внимание и малко известен факт е, че клиничните проучвания, които доказват ефективността на Верисол. Действително, това е един от малкото колагенови пептиди, които имат клинични проучвания, доказващи тяхната ефективност. Са правени върху половин от посочената дневна доза. Тук в случая е 5000 мг, с двойно по-малка доза са направени клиничните проучвания, доказващи ефективността. Така че, ако решите да икономисвате, може да приемате половин доза. Аз лично не смятам да го правя, не само, че съм си поръчала 3 опаковки, но смятам да взимам пълната доза, тъй като съм на 46 години и вярвам, че заслужавам пълна подкрепа отвътре навън на своята красота, младост и енергичност. И така, това, което харесват нашите клиенти, е неутралният му вкус. Това, което харесвам аз, е, че са индивидуално опаковани сашетата, което означава, че на предстоящата ми почивка на морето този път ще нося просто няколко сашета, а не цяла кутия, както правя